За втори ден жителите на Казанлък и близките населени места блокираха прохода Шипка след извънредното заседание на Министерския съвет, на което трябваше да стане ясна съдбата на полицейската школа в Казанлък. Така обаче не се разбра дали тя ще бъде превърната в бежански лагер. Поради тази причина хората в града на Розите излязоха с ултиматум. Ако до вторник кабинетът не излезе с решение, което да удовлетворява Казанлък, ще се проведе протестен митинг и впоследствие може да се пристъпи и към гражданско неподчинение. В протеста, в доказване, в постигане на каузата всички мерки са добри. Ще продължаваме, ще усилваме натиска, надяваме се на разумно решение. Сега затваряме за по един час път. Нататък така ще стане, че просто тук в центъра на България няма да може да се пътува както. Само по въздух ще може да минаваме. Просто ще затворим абсолютно всичко. Значи може да стигнем до гражданско неподчинение и така нататък. Войната ги е прогонила. В нужда са благороден човек съм, вярващ човек съм, но изпитвам притеснение от това. Забравете, господа управляващи, че това нещо ще стане в Казанлък, този център. Във вторник ще се проведе извънредна сесия на Общинския съвет в Казанлък заради бежанския лагер.